Ученици, знаете ли защо ви докарах в парка? Защото ти е скучно. Не, защото е време за изпитване по география. О, не, пак ли? И познаете кой ще е първия изпитан. Нека позная, Райан. Точно така. Идвай. О, професоре! Се мен ме мъчте. На изток България граничи с... С Япония. Как така с Япония, бе? Ами, нали Япония е страната на изгряващото слънце? Слънцето изгрява на изток, значи с Япония. Абе, Райан. Иди си. Този път ще повикам и Меч. Дано поне той се справи добре. Здравейте, професоре. Здравей, Меч. Моя въпрос е с кого България граничи на запад? Между другото, професоре, имате много хубава шапка. Много ти благодаря, Меч. Днеска си е... Ама чакай малко. Я не сменяй темата. Отговори ми на въпроса, ако обичаш. България граничи на запад с слънцето, като залязва. Абе, Мече, как така със слънцето като залязва, бе? То залязва на запад, значи граничим с него, когато залязва. Иди си и ти, Мече. Как може нищо да не сте учили? Не мога така. Аз напускам.